Слънчевата педагогика, може би и това трябва да споделим. Всъщност това е извлечено от словото на учителя Петър Дънов. От неговите беседи, разговори. Ние сме вадили години наред бисери, които сме открили вътре, свързани само с възпитание, образование, обучение на децата. Ако то е планината, ние сме джуджетата, които ходим тук-таме, чукаме и това, което е за децата, го взимаме и после правим герданчета, убици, там като джуджетата, нали? И мечове понякога, да, инструменти, защото и те не трябват. И преди 11 години вече всичкото това нещо се оформи, създадахме структура, което е в момента слънчева педагогика и слънчево възпитание. И основното изречение, Сияна го каза, всяко възпитание започва с самовъзпитание. Днес ще се опитаме да ви предадем всичко за 120 минути. И след това ще, надявам се, да имате някакви въпроси към нас, за да можем и да отговорим. Започнахме с музика. За мен не може да има възпитание без музика. И какъвто лош свят да живеем, има ли музика, значи има някаква надежда да се подобри. Обаче при нас музиката е със специален статут, специално предназначение, защото тя помага да настроим вътрешния свят, нашия и на децата. Вярвам, че всички сте много умни, много интелигентни, но понякога и най-добрата почва, най-добрият хубавия чернозем, ако е много спечен, трудно ще посеем в него нещо. Затова музиката има функцията да настрои нашия вътрешен свят. И идеите, които искам да споделя днес с вас, ще бъдат по-добре разбрани и ще достигнат по-силно до вас, ако има музика. Ама не само да я слушате. Сега ще поискам да участвате. Гамата. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Добре, всички мисля, че се престрашиха. Сега искам да се опитаме, някои се усмихнаха, което така ми допадна. Зарадвайте се, че пеете. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Усмивката е много важна и сега ще ви дам трета задача, понеже видях, че някои даже си затвориха очите, за да се концентрират по-добре. Намислете си нещо, което искате да постигнете в живота си. Може да е свързано с слънчевата педагогика, може да е свързано с вашите деца, с вашата работа, с нови проекти, нещо, което си мечтаете. Измислете си го, няма да питам какво е. Ще изпеем още веднъж гамата. Всеки един тон, на децата им казваме, че това е музикална стълбичка и се качваме нагоре. Всеки един тон, който изпеем, за вас в момента ще бъде стълба към тази идея, която искате да осъществите, към това, към което се стремите. Но усмивките остават. Надграждаме. Значи първо само пяхме, после се усмихнахме, сега имаме и тема за размисъл. Готови ли сте? Измислихте ли си? Добре, почваме. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Забелязахте ли разликата в вашето пеене? Стана малко по-малка емоцията и малко повече внимание. Концентрацията се усети веднага в пеенето. Знаете ли какво ни липсва? Това, което стигнем, този връх, тая идея, мечта, каквото искате. След като сме стигнали, трябва да си вземем нещо от него, да го споделим с другите. Както се качваме на планината, примерно, ето Черни връх, почти го виждам от тук. Стигаме, след това трябва да слезем. И това, което вземем отгоре, го споделяме с някои, с другите. Така че сега ще изпеем още един път гамата, с идеята, че се качваме, а след това ще изпеем и в обратна посока. И си представяйте, че това, което ви е изпълнило, го давате на други. Готови? Усмивки. До, ре, ми, фа, сол.
Сега се връщаме. До, си, ла, сол, фа, ми, ре. Затворете очи и се опитайте да нарисувате себе си като дърво във вашето съзнание. Затваряме очи. Какви бяха вашите корени? Какъв беше вашия ствол, клоните? Голямо дърво ли бяхте, малко? Имахте ли листа? Имахте ли плодове? Какво е възпитанието? Понеже днес ще говорим за възпитание. И възпитанието е познаване на вътрешните, на душевните закони и тяхното използване, прилагане с цел да създадем нещо добро, да развием и да приложим. И за това говорим за вътрешен и външен свят. Има закони, които действат във външния свят, всичко извън нас, които изучаваме, които науката изучава. Има и закони, които действат във вътрешния свят на човека, които са определящите и които са много по-важните за самия процес на възпитание. И сега ще подходя съвсем научно, нали? Всяка наука си има принципи, методи. Архимед е казал: дайте ми една опорна точка и ще преместя Земята. Така, аз ще ви дам нашите три опорни точки, с които може да преместите и повече неща, значи. Той с една Земята, ние с три можем и Слънцето да преместим сега. Любов, мъдрост и истина. Това са трите принципа, които стоят в основата на слънчевата педагогика. Всяко едно понятие, което използваме, има една особеност. Е важно да си изработим вътрешна връзка с това понятие. То трябва да стане живо за нас. Не да бъде само интелектуална някаква формулировка, която да има много добри дефиниции, защото в слънчевата педагогика всички тези понятия, всички тези в случая принципи, след това ще говорим за методите, за упражненията, те са живи сили. И ние можем да се ползваме от тях, само ако са живи и за нас. И за това е трудно. И затова всяко възпитание започва с самовъзпитание, защото свирите ли на цигулка? Не, сигурен си. Но не съм пробвал. Знаете какво е цигулка? Слушали сте цигулка? Значи той може да бъде преподавател по цигулка. Тук не ми хареса, тук да дава. Но ако няма личен опит, е различно. Дори верни неща да казва и да прави корекции на някой, който се опитва да се учи или който свири, в някаква степен те ще бъдат фалшиви, защото не са за него живи. И това е трудното, защото слънчевата педагогика иска, Сиана каза, че искам хората да бъдат творци, така е, но това иска усилие. И не става просто с запомнене и възпроизвеждане на определени факти, знания, процеси. Трите принципа, сега ще кажа по едно изречение за тях. Какъв е плода на всеки един от тях? Какво търсим в крайна сметка? Любовта ражда живота. От възпитателна гледна точка това е нашето разбиране. А пък за нас всичко е живо. Какво означава от гледна точка това на един родител или на един учител или на човек, който работи с деца? Че трябва да може да разширява тази любов, да й намира приложение в много сфери, по много начини, да може тя да бъде за него като въздух. И общо взето има, сега мисля, че може спокойно да се каже, когато има някакъв проблем, значи любовта е малко. Само че любовта не означава само чувството на любов, чувството на милост, да искаш да си прегърнеш ангелчето. Не, любовта е
много по-широко понятие. Тя действа и в ума, действа и в тялото, действа и в емоциите, действа и в душата по различен начин. И понякога, ако сложим граница на едно дете за нещо, това не означава, че ние ограничаваме любовта, а обратното. Любовта изисква също така от нас нещо. Да поемем отговорност към живота на едно дете, на едно куче, на едно растение. И затова всеки трябва да се опитва да разширява собствената си любов. Тази, която може да отдаде и тази, която може да възприеме. И начините, по които това може да се случи, защото за всеки човек, за всяко дете си има възможни по-малко или повече правилни начини в конкретния случай. Това иска от нас гъвкавост. Иска изключителен ум. И стигаме до втория принцип, който е мъдрост. Мъдростта, напред науката е слънце, нали? Образът ни е слънцето, образът ни е светлината за тази мъдрост. Мъдростта дава знание как, колко, кога, какво, на кого, какви методи да използваме, какви упражнения, какви инструменти, за кое дете, в кой момент. Понякога външния свят ни налага и ни изисква някакви неща, които изглеждат правилни, морални, добри, честни, справедливи, каквито искате. Обаче има и по-дълбоки причини, които е добре да разбираме. Та има едни вътрешни процеси, които са невидими. И когато гледаме вън и вътре, не за това ще говорим, когато гледаме отвън, нещата изглеждат по един начин. Отвътре обаче има и други мотиви и друго съдържание, което е важно да разбираме и да познаваме. Защото когато чуем едно дете да плаче, и ни се свива сърцето. Обаче има видове плач. Една майка идва, детето плаче драматично и неутешимо. Един ден, втори ден, трети ден. И на третия ден аз стоя с нея и си приказвам отвън. И казвам тихичко, заслушай се в плача му. Тя ме поглежда изненадано, но реши да ме послуша. Аз казвам, какво чуваш? Казва, казва. Ама то няма дълбочина, няма болка. Викам, да, той го играе в момента и това го прави заради тебе. Благодаря ти. Остави го, тръгна. Той се погледа и спря да плаче. Не при всички и не винаги е така. Но затова е важно да познаваме вътрешните процеси. И това го изработваме пак само вътре в нас. А истината, третия принцип е тая сила, която ни дава свободата. Всички искаме да сме свободни, но пък свободата е особено в нашето общество и в нашето време много трудно разбрано нещо. И тя не означава слободия, както често всеки да прави каквото си иска, когато си иска, с когото си иска. Да, това е също свобода като дефиниция, но тя е в пряка връзка за нас с разумността. Ако си разумен, можеш да бъдеш свободен. Ако не си разумен, свободата ти се ограничава. Ти сам си ограничаваш собствената свобода. Свободата е да разбираш, да познаваш и да действаш съобразно най-висшето в себе си. От тези три принципа произлизат три основни вида методи, с които сега ще ви запозная съвсем накратко. Понеже сме във фермата, ще дам пример с едно растение. От какво има нужда? Вода, светлина и почва. Това са трите основни метода. Един е свързан с дъжда, нали го чухте преди малко. Втория е свързан с слънцето и третия е свързан с земята. Този с дъжда го наричаме методи на топлината. Този на слънцето методи на светлината и този, който е с земята, е методи на силата. Защо? И какво ни казва? Методи на топлината. Те работят и произлизат всъщност от принципа на любовта и е пряко свързан с сърцето, с емоционалния ни свят. Дъжда го използвах като образ. Водата като символ. Какво прави топлината с физическите предмети? Какво? Нагрява ги и като ги нагрее, какво се случва? Отпускат се и разширяват се. Точно това. Методите на топлината действат разширяващо. И това е свързано точно с емоционалния свят. Основно. Методите на светлината са свързани с какво възприемаме светлината? С очите. Тези методи са свързани за това и с ума, с принципа на мъдростта, който носи знание. А методите на силата свързани с земята, от която всяко едно растение черпи своята сила и се подхранва. Те произлизат от
принципа на истината в основната си степен и най-много работят с нашето тяло, с нашата сила, с нашите движения. Да, и с нашата воля. И до тук минахме през принципи и методи. Ще направим едно упражнение малко. Аз ще го покажа първо. То е лесно. Ръцете са пред гърдите. Първо движение. Второ движение. Трето движение. Какво казвате в момента? Ще го направим трети път. Насочете се навътре и се опитайте да усетите какво се случва във вас. Какво казвате на вътрешния си свят с тези движения в момента? Готови? Някой иска ли да се... Слиза към мен, връща се. Може ли по-силно, само да го чуят всички? Варям се, издигам се, връща се към. Добре, чух, че някой друг опита да каже. Споделям. Само... Добре. Така, както го усетите, искам да наблюдавате себе си. Няма как да опознаем външния, другия свят, другия човек, детето, ако не познаваме себе си. Защото ние сме нашия инструмент. Трябва да сме наясно със собствения си инструмент. Можем по различен начин да го преживеем. Дори сега, ако го направим трети път, може нещо ново да бъде. Важното е не да се опитваме да повтаряме преживяването си, а да сме будни първо към това, което се случва в нас. Защото всички методи, всички упражнения в различна среда могат да действат по различен начин. Ние сме, нашия свят е вътрешната ни среда. И ние сме различни. Аз утре като отида в детската градина и ако го направя това с децата, мога да усетя нещо различно. Те да ми кажат нещо ново. Това упражнение може ли да се прави от деца? Добре, от колко годишна възраст имате малки? 2 годишни. 3. Добре, значи гласуваме от 2-3 годишни могат да го правят. Без да им изискаме какво усещахте, нали, това е за вас. Още един път го правим, сега ще го усъвършенстваме. Поемаме въздух. Задържаме и качваме ръцете нагоре и издишаме. Айде още веднъж. Сега го направете с вашата скорост. Разтваряме, поемаме въздух, задържаме ръцете и вдигаме нагоре и издишаме и спускаме. Мен лично ми стана много приятно, като си поех дълбоко въздух. Още едно. Да ни кажете, че не ви давам упражнения. Пак същото, обаче, вие ще го правите, аз ще говоря думички с моята скорост. Любовта разкрива слънцето в нас. Още веднъж. Любовта разкрива слънцето в нас. И трети път. На ум всички. Всеки за себе си. Когато правите упражнението, може да го казвате и за себе си, в мен. Нали, когато сте сами. В случая сме група, заедно, и затова го казахме в нас. Но бъдете будни, радвайте се докато го правите, усещайте, наблюдавайте, защото има условия, нали ви казах. Какъв е този ритъм? Моля? О, направо размера, добре. За какво е подходящо това 7-8? За ръченица? Да, български ритъм. Пеем една песен, която е само с буквата А и в ритъма на ръченицата. Някои вече я знаят, доколкото разбрах след като децата им ги слушат, другите ще я научат. Понеже е само с буквата А, тези, които не я знаят, могат да си я запишат. Текста, да. Виж им го. Добре. Обичам взаимно учителната методика. Много е добра. Добре, тогава пляскайте поне с ръце. Добре, сега О. С О същата мелодия, но за да ви бъде трудно и за да си махнете ръцете от телефоните, химикалите, и двете ръце ще ви трябват на всички. Редуваме, понеже О прилича на какво? На колело, да, на кръгче, с дясната ръка, с лявата ръка, с дясната. И така, модерно, ако трябва да го кажа, ще балансираме двете хемисфери, нали? Лявото и дясното полукълбо. Започваме с дясната ръка. Рисува кръгче. Лява. Дясна. Лява. Дясна. Лява. Двете.
дясна, лява, двете, дясна, лява, двете. Погалвате си с трите пръста, тези три, от основата към върха, един след друг, всички пръсти, след което като свършат на едната ръка, минавате на другата, на всяко да, докато пеете. Започваме с дясната, тя е активната. Тя го прави, да. Сега по-простия вариант ли искате или по-сложния? А на сърцето. О на очите. У на ушите. О ученца, у ушички. 3 годишни са всички. А, о, у, а, о, у, а, о, у, а, о, у, а, о, о, давай. А, о, у, а, о, у, а, о, у. Хареса ли ви? Айде още малко тогава. Пеем ръцете напред и свиваме юмруци. На всяко и пеем Добре, и като за възрастни ще го усложним. Затваряте си очите и така докосвате само върховете на пръстите, гледате да си ги улучвате през цялото време. Пеем и на всяко и отделяте и докосвате. И си затворете очите и се насочете и към вътрешния си свят в момента, да го усложним максимално. Аз забелязах, че пяхте по-тихо. Не знам дали забелязахте. Точно така. Ето, ама това са процеси, които са важни. Част от енергията ви се насочи навътре и отвънка остана по-малко. Веднага можем да го преведем, когато има нещо и сме с деца, сред деца, насочим навътре енергията си, понеже има нещо, някакъв проблем, който ни тормози. Нормално е, всички сме живи и ни се случват много неща. Службата с партньора, с родителите, с съседите няма значение. И част от тая енергия ни отива при децата. Освен това може да бъде и като начин за балансиране между един вид енергия и друг вид енергия. И. И опънати. Така, като струни към къде? Към слънцето, точно така. И това се опитайте сега да му намерите смисъл за вас да оживее. Какво правите и защо го правите? Какво усещате? Каква идея влагате? Готови? И. Седнете да си почините. Имаше ли разлика? Почнах да забързвам. И в началото се концентрирахте и беше много добре. Последното вече, кога стана най-бързо, тогава се получи веселата част. Децата всичко копират и правят веднага и всъщност има отражение, което се вижда. По-важното е в нашите глави какво има, когато им предлагаме нещо да правят. Нали, без да трябва да им го обясняваме, както беше с това упражнение, няма да им говорим за вътрешния им свят или каквото и да е, но ако ние държим тази идея в нашето съзнание,
то действа върху тях по-силно, когато го правят, а не в същото време нещо сложно, нещо, което да ги затруднява, а можем да постигнем добри резултати. Зависи каква цел сме си поставили. Ще използвам това, което Снежи каза. Какво държим в нашето съзнание? Смятате ли, че мисълта е сила? Абсолютно. Това означава, че трябва да знаем как да работим с нея. И не само когато говорим за самолет, да отидем до Марс или да излезем от границите на Слънчевата система, за наука, когато говорим за външния свят. Мисълта е сила, когато става дума и за вътрешния ни свят. Това какво се случва с нас и какво стига до децата. Защото пък те без да знаят защо, обаче са много чувствителни. Техните вътрешни антени са много по-силни от нашите. И всъщност най-силно въздейства това, което е вътре в нас. И за това възпитание понякога можем да имаме без думи. И това е вън и вътре. Има видими неща, има и невидими неща. При нас, нашето разбиране за възпитанието и за педагогиката, има видима педагогика, има и невидима педагогика. Има видими неща, които, примерно в момента ни чувате, виждате ни, правим някакви движения, било с ръце, било с инструменти, говорим, това е видимата част. Невидимата е това, което е вътре в нас. Обаче то стига до децата. То стига и до нас, но с течение на времето малко сме развили други качества, нали? Да, сме твърди като почват. Благодаря ти, само си го помислех. Да, и за това, когато им дадем някакво упражнение, е важно какво държим в нашето съзнание. Защото ето сега това упражнение, което направихме, как можем да го използвам като метод за работа с едно дете. Ако го правя чисто механично дори, детето също може да го прави механично, но аз мога да държа в съзнанието си нещо. Или когато детето проявява някакво качество, което някаква емоция в момента има, която на нас не ни допада, или искаме да му помогнем да се освободи от нея, разширяваме. Говорим за детето. То да сподели, да. Но може да разширим любовта в него. Или да разширим това чувство, което е. Или примерно да вложим, ако е било тъжно, разширявам радостта. Но не му го обяснявам, не му го казвам. Аз само го държа в моето съзнание и го правя заедно с него, примерно. При нас, понеже са свикнали на всякакви такива работи, по-лесно се получава да правим този род упражнения. Но пък вие също може да опитате и с времето се получава. И правим. Дори чисто двигателно. Важното е в учителя, в родителя, в треньора, в който е възпитател, какво държи в съзнанието си. Защото това, което правим всъщност, е да създаваме условия. Ние създаваме условия нещо в детето да се случи. Нещо да се развие. Като видите градината, има много растения. За всяко растение си има специфични условия. Градинарите ги познават. Възпитателите по същия начин добре да познават своите цветя, т.е. децата. И да знаят какво качество в момента, каква емоция примерно е избухнала, на какво се дължи, как може да бъде променена, трансформирана. И сега какво ви казах с тези песнички за гласните букви? Нямаше нужда от всичките ми предишни приказки. А, О, У за мен са трите основни принципа. А – любов, О – истина, У – мъдрост. И по този начин за мен това е живо. И понеже за мен е живо, и за вас става живо. Защото сме свързани в момента. И когато искам да работя, примерно, с детето, нещо свързано с сърцето му, т.е. с емоционалния му свят, мога да изпеем един път буквичката А, гласната А. Дори само това е достатъчно. А в случая, понеже говорим за вътре и за вън, с тези А, О, У, подхранихме вашия вътрешен свят, нашия вътрешен свят, с трите основни принципа, с тези и за нас по този начин стават живи сили. И сега трябва да намерим измеренията на тези три принципа и във вас. Аз ще ги потърся след малко. Ако възпитавам коте, трябва да използвам подходящи за котето принципи и методи. Съгласни ли сте? Ако възпитавам, крокодил, трябва да използвам методи подходящи за крокодил. По същия начин е с децата. Тоест методите ни трябва да бъдат подходящи за деца. И това е едно от нещата, които се опитваме да направим, да съобразим нещата с детската възраст. Тоест,
както казах, онази голяма планина, от която ние сме чукали и ровили камъчета, всяко едно такова скъпоценно камъче, което за нас като възрастни има определена стойност, когато отидем в детския свят, знаете ли колко трябва да го смалим? Тук имам, то няма да се види даже, житно зрънце. Това огромно съдържание трябва да можем да го минимизираме до степен, ето е толкова. И така да го поднесем на детето. А това по механичен начин трудно става. Затова е добре да имаме разбиране. За нас човек има 3 сфери. Умствена, емоционална и волева. Искам всеки да оцени себе си от 0 до 10. Не колко е умен, а как оценява собственото си развитие, колко енергия влага, колко енергия отдава на умствената част, умствените си процеси, колко енергия, сили, време отдава на емоционалните си процеси, колко са силни за него и колко енергия, време, сили за волят. От 0 до 10, това е инструмент, с който работим. Какъв е триъгълника? Цветен. Харесаме. И още равностранен. И още дървен. Защо е равностранен? Защото това е нашия идеал. Идеал, който държим в съзнанието и се стремим към него. 3 сфери еднакво хармонично развити, максимално. Тоест, качествата и способностите, които са свързани с всяка една от тези 3 сфери, максимално да се опитаме да бъдат развити. Ако не сега, по-нататък. Защо е цветен? Защото е свързан с 3 принципа. Червеното е свързано с любовта, жълтото е свързано с мъдростта, синьото е свързано с принципа на истина. Съответно, това е сферата на сърцето, сферата на ума и сферата на волята. И сега, защо е с дупки? Ето го, един равнобедрен стана. Затова са дупки. Унагледяват и този триъгълник унагледява нашия вътрешен триъгълник. Ето, в случая си избрах, волята е най-силна, сърцето и ума са по-слабо развити. Виждате го, нали? Тези, които имат дете, един бърз такъв триъгълник. Коя сфера колко е развита? Това е случая почти интуитивно. Това е само и за вас самите първоначално запознаване. Хем е много просто, хем има нужда от малко разбиране. Няма в случая нито правилно и грешно, нито точно. Това е процес. По-нататък се надявам да го използвате повече и ще ви стане по-лесно. Ние в едната книга, тази книжка, отзад сме сложили как може да се работи с този триъгълник. Има цяла таблица, в която са обяснени как ние го използваме при работата с деца, само че го използваме след 5 годишна възраст, защото е добре малко да подраснат и да покажат своята индивидуалност. Някой иска ли да сподели за детето си? Интуитивно просто ми дойде 30 минути. Добре, колко е годишно? На 6. Добре. Възможно е, приемаме го. Друг? 7, 5, 3. Волята е 3. Това да не е тинейджър. 10, 7, 3. Съвсем като за тинейджър отговаря. Значи, като стане тинейджър, ще трябва да сменяме системата. Не може да прояви воля в работа, нали, смисъл в детските задачи, но пък волята в отношенията с нас я проявява на 10. Когато да стане на нещо, да стане на него. Това е специално. Родителите са специална категория. Взаимоотношенията деца-родители са специална категория. И е добре да сме развили безпристрастност, когато искаме да работим. Защото нашите емоции оцветяват начина, по който виждаме света. И за родителите е много силно това. И имаме нужда, ето така, както аз се отдалечавам от камерата, да се отдалечим достатъчно от детето, чисто емоционално, вътрешно. Не означава да го зарежем и да отидем да живеем в Хималаите, за да мога да го видя. Не, въпросът е емоционално да можем да се оттеглим, за да имаме ясен поглед. Иначе емоциите замъгляват погледа ни. Че волята е не само с физическата работа и детските задачи, и с физическото здраве също е свързана с качества като търпение, като постоянство, като самообладание. Така че не само повече параметри. Да, точките е още едно. Всяка една от тези точки, си представете, дупките, че е свързано с определена способност. Има способности и качества, които са свързани с ума, такива, които са свързани с сърцето
и такива, които са свързани с ума повече. Всичко при нас е свързано, но трябва да можем да ограничим в нашето съзнание първо тези сфери и едно поведение с какво е свързано, и това ни дава вече по-детайлна оценка. Ние сме избрали да работим с 10 качества на ума, на сърцето и 10 на волята, това, което го има в книжката. И тогава за нас става малко по-ясно и по-малко се колебаем, тъй като има някаква конкретика. В момента ви го дадах просто като упражнение, за да имате идеята. И съответно, когато видим един триъгълник или едно такова дете 10, 7, 3, от тук нататък това е от една страна диагностика, от друга страна ни дава отправна точка за какво имаме да работим, какво искаме да подсилим. И това означава от възпитателна гледна точка как да подхраним вътрешния свят на детето конкретно за това. Както има различни видове растения, които са подходящи за различни видове хора, за различни видове заболявания, има диети. Представете си, че възпитателната храна е нещо такова. За кое дете, в какъв момент, каква възпитателна храна е подходяща, за да подкрепим дадено качество, дадена сфера. В това се изразява изкуството на възпитание. И понеже за нас казах, че всичко е живо, това означава, че всичко, което можем да видим, да усетим, да почувстваме в нашия свят, може да бъде използвано за възпитание. И то е използвано за възпитание. Защото природата ни възпитава нас самите. Стига да имаме, да кажем, будност, да разбираме този език и да можем да се свържем с него и да разберем в случая какво ни казва природата с ето тези житни зранца, с тиквата, с билките, които са отвън, с цветята. Това е език. И след като сме разбрали това, стигаме до една тема, свързана с символите. В слънчевата педагогика символите имат много голямо значение. Защото целият свят, цялата разумна природа, за нас тя е и разумна, и жива, ни говори чрез езика на символите. Цветовете се явяват символ, звуците се явяват символ. Птичките, кучето, което чухме, дъжда, водата, слънцето, светлината, планината, всяко едно от тези неща става символ. Когато е символ, то е нещо повече от конкретния предмет или процес, който ние можем да наблюдаваме. Ето, пръста е символ на нещо. Житното зърно също. Когато искаме да работим, символите имат отношение по този начин към вътрешния ни свят. Когато искаме да работим с децата нещо, да ги подкрепим, казвам от възпитателна гледна точка, можем да им дадем цвят, плод, занимание, конкретен предмет, конкретен елемент от тези 4 елемента, с които работим и които изграждат целия ни живот, нали? Светлина, топлина, въздух и земя. И това се превръща като инструмент за работа. Но защо? Важното е защо. Не е просто, примерно, да използваме природни материали, защото те са естествени. Да, факт е. Така е. Обаче има и по-дълбока причина. И тя е вътрешна. Защо? Примерно, използвам в момента тези 3 цвята, казах. И когато искам да работя примерно върху емоциите на детето, мога да му дам кой цвят? Червен. Може ли да попитам, това работи ли за нас като родители? Тоест, ако аз не се справям с емоционалния си свят, работя с нещо червено? О, вие сте първият родител, който казва, че не се справя с емоционалния си свят. Няма такива. Абсолютно задължително. Ако не работи за нас, какво беше изречението на Сиана, с което започна всички сега заедно група? Всяко възпитание започва с самовъзпитание. Поне това, ако запомня. Ще бъде добре. Да, задължително. Това са методи, упражнения за самовъзпитание. И първо трябва да са проработили в нас, след което ги даваме на децата. Ако нямаме личен опит, отиваме в нещо, което прилича на дресировка. Защото ти го караш да прави нещо, искам да четеш. Обаче вкъщи никой не чете, няма нито една книга, няма библиотека, нали? Как да чете детето? Когато е нещо живо за родителя, той ще го предаде на детето си. Освен всичко това, което те си носят като индивидуалност, това с което са дошли. Обаче, когато искаме нещо, което за нас не е, тогава става малко насилие. Слушай
Шам, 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 слоу. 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 Шам, шам, шам. Сега ще изпеем още един път с движение. Снежи ще ги показва, търкаме ръце и после на ушите. Но бъдете, освен весели и чувствителни, т.е. наблюдавайте какво усещате, защото раз и шам, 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 слоу. Шам, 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 слоу. Шам, с какво можем да свържим тая песен? С кой от принципите? Ама от това, което научихме, защо с мъдростта? Точно така. Уши. И затова слагаме на ушите. Това е свързано с мъдростта. Умният човек може да слуша. Да. Емоционалният обикновено не. Второ движение. Търкаме или галим ушенцата си и на шам слагаме в средата на челото. Шам, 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 Дигаме дясната ръка леко напред и пръстите вдигнати нагоре. И аз говоря и правя, вие повтаряте. Пръстите са събрани като изходно положение. Малкият пръст отива настрани и се прибира при другите. Палеца отива настрани и се прибира. Показалеца отива настрани и се прибира. Палеца с върха си докосва малкия пръст и остава така. Добре, погалва към основата малкия пръст, палеца погалва обратно нагоре към върха и пак погалва надолу към основата и преминава към основата на безименния. Погалва нагоре пръста, погалва надолу, преминава към основата на средния пръст. Погалва нагоре, погалва надолу, преминава към основата на показалеца. Погалва нагоре, спуска се обратно надолу и отново нагоре и върховете на двата пръста остават така. Спускаме вертикално напред ръката, дигаме я нагоре, встрани и спускаме до кръка. Трудно ли беше? За колко годишни може да се използва според вас? Над 5 може. От 5 нагоре, реално. Имат нужда да развият все пак финната моторика. За това как, че трябва да съобразяваме, нали, какви упражнения, какви идеи даваме в различните възрастови групи. И сега това упражнение, запомнихте ли го? Не. Да го повторим още един път. Дайде с другата, че много ви заболя. По принцип това е за дясна, но даже е добре понякога да го правите и с другата, за да видите разликата. Така, напред и нагоре. И сега се опитайте, аз ще го правя по-бързо, за да не ви заболи ръката, да наблюдавате и себе си. Малкия пръст страни, връща се. Палеца в страни, връща. Показалеца на страни, връща. Палеца докосва с върха си малкия пръст, погалва го към основата,
погалва обратно нагоре, погалва към основата и преминава към основата на безименния. Погалва нагоре към върха, погалва надолу към основата, преминава към основата на средния пръст. Погалва нагоре, погалва надолу средния пръст и преминава към основата на показалеца. Погалва нагоре, погалва надолу, погалва пак нагоре и остават върховете им свързвани. Спускаме ръката хоризонтално напред, издигаме вертикално нагоре, дясно и спускаме до крака. Само малкият показалец по два горе. 3 движения право за наблюдението, точно така. Двата крайни пръста, показалеца и малкия, имаме по 3 движения по тях, а по двата средни и безимени имаме по 2 движения. Да, точно така. Трябва да има някакво съдържание, някакъв смисъл. Какво усетихте първо, докато го правихте? Освен, че много внимавахте да не объркате и ме слушахте, нали? Волята. Добре. Опитайте си го вкъщи самите вие да видите. И е добре да има, т.е. ние да вложим нещо в това. Сега ще направя една друга гледна точка, ще ви дам. Човека от гледна точка на слънчевата педагогика може да бъде разгледан и като друга геометрична фигура, пентаграм. Това е друг начин, по който можем да разгледаме човека, съответно детето, и да работим. Това са 5 основни добродетеля, които за нас са нагледени с 5 пръста. И човека е сбор от всички добродетели, но тези са основните, от които проистичат всички останали. Кажете ми няколко добродетели. Истина, правда, любов, мъдрост, добре, тези ги знаем. Други. Съвест, труд, трудолюбие, да. Честност, отговорност. И още, нали? Не ги изчерпах. Това, което се опитваме да направим е след като имаме тази идея, че човека е сбор от добродетели, основното е да развием добродетелите в децата, за което има нужда от... Ние не можем да ги сложим вътре в никой един. Ние създаваме условия. Вие като родители сте се постарали достатъчно, каквото сте могли, сте вложили в децата си. Но от тук нататък ролята на родителя, на възпитателя, на учителя е да създава среда, условия, в които да се развиват едни или други. Т.е. да даваме повече храна, повече вода, топлина, по-добра почва на едни растения, вътрешни, за сметка на други. Защото както в кошера, ако пчелата майка умре, какво се случва? Могат да избягат, а могат да направят, да почнат да хранят някоя друга с храна и тя да стане пчела майка. По същия начин и при нас. Има качества, които можем да им дадем храна и да се развият. Ако не им даваме такава храна, те няма да се развият. Ще се развият други. Всичко около нас е условия, които ни дават възможност да развиваме определени качества. Няма добри и лоши. Всичко е обогатяване и развитие. Въпросът е да знаем ние какви плодове искаме да имаме. Какви плодове иска да даде нашето дърво. Спомняте ли си, че бяхте дърво в началото? Имахте ли плодове? Някой не, някой да. Всеки сам си го нарисува. Въпросът е, че от възпитателна гледна точка е добре да знаем. Няма значение дали сме родители или учители. Какво искаме да формираме в децата си? Защото тогава имаме цел. Съответно трябва да подберем какви инструменти ще използваме. Как ще стигнем до тази цел? С какво ще подхранваме съответно децата си? Ако чисто физиологически, физически ги храним с определена храна, също ще развием определени качества. Затова добродетелите са важни. Ние се опитваме да създадем среда и условие децата да проявяват повече едни качества за сметка на други. Затова, примерно в детския център нямаме играчки и не допускаме играчки свързани с оръжие. Т.е. оръжие като играч. Защо? Оръжието не е играчка, нали? Да, но дори да е играчка, идеята е, че неговото предназначение е да нарани някой, да убие някой. Затова нямаме такива играчки. Защото уважаваме живота и се стремим да пазим живота. Това е, как да кажа, философия, която се опитваме във всяко едно нещо, което стига до децата, да я потърсим, да я открием, да го помислим по този начин. 5 добродетели са любов, правда, мъдрост, истина и добро, добродетел. И от тях тръгват всички други. Ето това упражнение, което направихме с пръст. Какво мога да кажа, какво мога да държа в съзнанието, докато го правим с децата? Любовта дава сили на единия, на втория, на третия.
Тя е първия принцип и съответно първата добродетел. Тя дава живот. Нали, оттам тръгва всичко останало за нас като хора. Сега, Снежи, ще поговорим малко. По отношение на добродетелите, Алекс спомена, че разбирането ни е малко по-различно от официалното такова. И то е най-вече защото ние не смятаме, че добродетели могат да се формират в час по добродетели. Не, че е лошо да има час, в който децата да говорят по такива теми, особено ако в семействата им такива теми не са застъпени. Но е много по-естествено, ако разбирането за добродетели влиза като в целия процес, в който присъстват децата, в всяко едно време, в което са в училище, и в часа им по математика, и в часа им по природни науки, в междучасията им, в извънкласните дейности, а не да е ограничено само до някакъв вид учебно съдържание. Днеска учихме за разумността, примерно. Да, нещо вероятно от този урок за разумността ще остане в съзнанието на детето и това не е лошо, но просто по-добре е, ако тази мисъл присъства като цяло. В много дългата ни практика като учители сме наблюдавали много класове и особено при началния етап, първи-четвърти клас, много ясно се вижда как учителя се отпечатва върху учениците си и как се вижда какво за този учител е било ценно. Той го проектира върху децата. Оставям на страна чисто учебното съдържание, което всеки добър учител наистина трябва да успее да научи децата си на основните неща и да го направи по добър начин. Но винаги се личи дали учителя има в съзнанието си идеята да работи за класа си като колектив, като група, да изгражда позитивни взаимоотношения в класа си, да работи за честност, за разумност, за постоянство, за търпение. Тоест той е вложил в идея в главата си, че иска неговите деца да ги научи на практика на добродетели. И е работил целенасочено в тази посока, без значение с какви методи. И този резултат после се вижда. Вижда се и когато учителя е заложил основно на учебната работа и на съревнованието в учебната работа и на това да подкрепим всеки, който напредва и да заклеймим всеки, който не напредва с необходимото темпо. Разликата е много голяма. И за съжаление, отпечатъка в вътрешния свят на детето от тази работа е много голям. Защото в тая възраст този учител е почти като родител за детето. Той е най-големия авторитет за него вече. В тази възраст учителя става по-голям авторитет от родителя. И всъщност това, което той поднася на детето, за него става по-важно. Ние имаме този опит като музиканти да се опитаме да помогнем на дъщеря си да научи по-бързо и лесно нещо, да й дадем най-прекия път с най-малко усилия. Не. След следващия урок идва и прави същото нещо, защото госпожата така каза. Не защото ти ми го каза същото преди 5 дена, нали? И се опита, защото госпожата така каза. От тази гледна точка, наистина ролята на учителя в този период става все по-голяма, защото той е някакъв външен пример за детето. И ако учителя носи в себе си някакви добродетели, т.е. развити добродетели, проявява ги, ако той е справедлив към децата, най-вероятно ще научи и тях на справедливост. Ама без специално да им говори за това, а те ще го попият просто от неговото поведение. Те ще го отчетат. Те го отчитат даже и в много по-малка възраст. В възрастта, с която ние работим в момента, те много добре усещат кога учителя е справедлив спрямо тях и спрямо другите и кога не е. И когато е справедливо нещо, дори да не им харесва, те го приемат всъщност. Съгласяват се, не протестират така, защото осъзнават, че е справедливо. Дори на тази много малка възраст. А ако нещо не е обаче, примерно учителя не е проучил точно какво се е случило, тогава в тях има друга емоция, която подсказва, че трябва да отидем малко по-нататък. Преди още да се обяви идеята за обучение по добродетели, ние бяхме решили новия ни календар за учебната година да бъде по добродетели. И всъщност точно на това заложихме да създадем условия да се работи за една определена добродетел в месеца, една или две, но условие да бъде правено по всяко време и на всяко място. В къщи, в час, в различен час, в междучасие, в извънкласна дейност. Избрахме си, аз ще покажа примерна страничка, не случайно картинката отпред е на 5 пръста, понеже ги свързваме с добродетелите. И избрахме си, ето сега, примерно сме вече октомври месец.
Той календара започва от септември и свършва август, защото е за учебна година. Ето го октомври, ние сме си избрали справедливост за този октомври да работим. И съответно, после ще можете да го разгледате. Няма проблем. Аз просто искам да покажа как сме мислили. Събрали сме различни ресурси, които за нас имат отношение към тая добродетел. Тук сме поместили една песен, която е свързана по някакъв начин с справедливостта, 2 упражнения и една приказка. Тези съответно ресурси са качени на сайта и с QR код може да се влезе директно там. Освен това, сме добавили някои мъдри мисли от по-мъдри от нас хора, свързани с съответната добродетел. Освен това, сме предвидили въпроси, които може да се дискутира с децата. С най-малките по-малко и по по-прост начин, но в училищна възраст, например, по какво разбираме, че някой е справедлив. Децата могат да разговарят по тая тема. И не е задължително тая тема да се развива в час по добродетели. Тя може да бъде в часа на класа, в някаква тема от околния свят. Те там са свързани и с взаимоотношения, и с история. От какво зависи справедливостта? Необходима ли ни е справедливостта? За какво? Когато се подтикват децата да мислят по някакви теми, те съответно се свързват с тях. И сме добавили позитивни утвърждения за съответната добродетел. Ние имаме такова упражнение, което правим всеки ден. Започваме сутринта с музика и гимнастика и в края на гимнастиката винаги си казваме едно утвърждение. Примерно, аз съм умен, ние сме умни. Правим го всички заедно. Аз съм справедлив, ние сме справедливи. Аз съм добър, ние сме добри. Подбираме си думичките за деня, според деня и според други неща, които искаме да направим. В случая в някои от дните, може да не е задължително всеки ден, разбира се, включваме и нещо със справедливостта. Ето тук, примерно, може да бъде уважавам себе си, уважавам и другите. Едно такова утвърждение, дори да не е трикратно, еднократно, може да намери място в много моменти от ежедневието на едно дете и да остави в него един отпечатък. Няма нужда, дори да не сме говорили много по тая тема, просто го оставяме като посято семенце, което си остава там. Ама ако цял месец, дали всеки ден, дали през ден посяваме по едно семенце, понякога с песен, понякога с упражнение, понякога с приказка, понякога с утвърждение, с разсъждение, те капка по капка се наслагват. Няма нужда да имаме ден на справедливостта, примерно. Макар че и това сме правили, имали сме празници свързани с някаква добродетел. Това е нашата идея всъщност и допълнителни ресурси сме събрали в още една статия в сайта, където има още песни, още упражнения, още приказки, още предложения и идеи какво би могъл човек да прави. Те са точно предложения и идеи. От една страна са конкретни, от друга страна със сигурност не изчерпват темата, защото темата за всяка една добродетел е неизчерпаема в общи линии. Целта им е от една страна да даде повече възможности човек според ситуацията да може да бръкне в джоба си и да извади правилното нещо, да разполага с него, а от друга страна да подбутнат вдъхновението на човек. Той като прочете нещо, види нещо, да му хрумне друго нещо, защото няма как един човек, 2, 5 да изчерпят темата за една добродетел. Всеки от нас има неизчерпаем резервоар на вдъхновение в себе си, просто понякога има нужда от искричка, която от някъде да дойде, от някаква малка идея, от която той да построи нещо друго. Защото и голяма част от тези неща, които са, примерно, авторски наши, те са дошли пак от някаква такава искричка. Нещо ни е вдъхновило в някакъв момент, някаква случка, нещо, което сме видяли, нещо, което сме си помислили, нещо, което сме прочели. Тоест, то така работи по принцип за всеки. Така че идеята е било всеки да може да намери вдъхновение и да сътвори други неща, по някакъв начин да преработи съответната добродетел за себе си и да я направи и за децата. Част от нещата, които са вкарани в общата статия, има някои упражнения, на които скобки е отбелязано, че те не са за децата, те са за учителя, примерно, или за родителя. Единични са такива. По принцип сме се старали да влагаме неща, които могат да се правят с децата, но някои единични. И ние имаме нужда от храна. Хубавото е, че всичката храна, която е за децата, става и за нас, но не всичката, която е за нас, е подходяща за децата. Точно като при захранването на едно дете в началото. Така че това е нашето разбиране за работа с добродетели. Всъщност това е нещо, което
следва да правим всеки ден под една или друга форма. Учителя със самото си и родителя със самото си присъствие трябва да си дава сметка, че той дава пример. Просто сме обречени на това от момента, в който станем учители и родители. И въобще от момента, в който сме големи. Така че искаме, не искаме, те попиват. Децата така гледат и учителите си. И ако виждат, че учителя неглижира нещо, те ще го неглижират също. Ако виждат, че за него нещо е ценно, важно и той го показва с цялото си, виждат, че е честен с тях, примерно. И те ще свикнат да бъдат честни с него. Ако той може честно да им каже, това не го знам, трябва да го проверя, те ще му вярват от тук нататък. Защото те много добре усещат дали наистина знаеш нещо или не. Ти може да, аз знам всичко. Да, ама те виждат, че не знаеш. И губят доверие в тебе. И оттам нататък, колкото и да им говориш за честност, за истина, няма как да бъдеш достатъчен авторитет, защото те винаги ще имат едно на ум, защото ти си ги излъгал. Ако нещо си казал и то после се окаже, че не е било вярно, да си признаеш, да кажеш, да, аз мислех, че е така, но се оказва, че съм сбъркал. И това вече е честната позиция, пак е в подкрепа на истината. А не да държим на своето на всяка цена, защото сме големи. Та това е за добродетелите. Календара, дата. Да. Това за датите е една друга тема. Не по-малко голяма. Не са зодиите, макар че има общо и с тях. Това е природния ритъм, с който работим. Предишният ни календар беше само по природния ритъм, сега добавихме и добродетели. За нас всеки ден от седмицата има свое лице, свързане с някакви качества, с някакви добродетели, с по-подходящи дейности, с храни, с планети и така нататък. Опитваме се да използваме тази енергия на деня на седмицата, за да ни е най-лесно в дейностите, които правим. Не, че ако трябва да си изчистим къщата, ще чакаме да стане понеделник и понеже е събота и няма да я изчистим. И само на пълнолуние ще перем и там ще съдим и така нататък. За едно време може. Но да, но пък знаем, че примерно ако искаме да работим нещо свързано с много умствена работа, с много мислене и имаме възможност да използваме енергията на срядата, може би ще ни бъде малко по-лесно, отколкото в някой друг ден. Отколкото във вторника, пример. Да. От една страна са дните на седмицата, от друга страна са природните елементи. Огън, земя, въздух и вода. На елементи си разпределяме седмиците. Има си две системи реално. При едната седмиците са си изцяло в един цвят, при другата стават преливания между двете. Реално няма значение точно по кой от двата варианта ще бъдат разделени. Просто за нас елементите вървят в определен ред. И примерно ето една тук в тази земна седмица, която предстои от другия вторник за нас елемента земя ще бъде водещ. И всичко, което правим, включително и заниманията ни по математика и по български, ще се опитваме да вкараме в тях по нещичко свързано или с елемента, или с деня от седмицата, в който работим. Ако примерно е ден вторник, със сигурност ще вкараме някакво двигателно упражнение, защото той е много динамичен ден. И по-лесно ще се случат нещата ни, ако имаме и двигателна активност в часа, без значение какъв е той. Защото едно кратко двигателно упражнение, каквото може би ще направим после, отнема не повече от една минута, примерно. А една минута може да влезе във всеки учебен час. И да разтовари психическото напрежение, да събере децата, да им помогне да мислят по-добре, да ги концентрира, да убере някакви негативни емоции и така нататък. Така че вложена една минута в нещо такова, дали в дишане, дали в двигателно упражнение, дали в упражнение с пръсти, в мини песен, в някакво музикално упражнение, всъщност ни пести време после и енергия за работата, която искаме да свършим. Защото освежава съзнанието и има повече позитиви. И реално няма негативи, всъщност. Да, и освен това и с самия енергията на месеца съобразяваме. Това е единственото, което е астрологичното, че примерно в момента сме под знака на Везни, т.е. неща свързани с красота, партньорски задачи и така нататък, ще са много удачни през целия месец. Така че шарената част от календара по датите е свързана с природния ритъм. Но е достатъчно човек да вземе дори само едно нещо. Примерно днес да реши, че много му пасва на темата, с която ще има водния елемент, понеже е воден елемент, или пък деня, или пък добродетелта. В
смисъл може да си вземе едно малко нещо, което да вложи, което да удохотвори цялата работа, която върши. Да има една допълнителна идея. Добре. Този ритъм е свързан с влизането на Слънцето в съответния астрологичен знак. И когато Слънцето влезе за първи път на 0 градуса Везни, от тогава започва Везни. Везните са въздушен елемент, значи първата седмица ще бъде подчинена на въздушния елемент. Втората седмица ще бъде на водния елемент, който е след Везни, идва Скорпион, който е воден. След това идва Стрелец, който е огнен, значи третата седмица е посветена на огнения и четвъртата седмица е Козирог. Логиката следва, значи ще бъде земен елемент. За нас това удовлетворява и е свързано с нещо, което е около нас, с природата, и по този начин ние го влагаме в работата с децата без да го говорим. Няма нужда пак от приказки. Създаваме условия и създаваме среда, в която това нещо работи, функционира и действа. И това са трите вида ритъм. Има още един, който не използваме. Понякога сме наблюдавали астрологични часове. Има планетни часове, извинявайте. Да? Всеки час е свързан с определена планета и с определен принцип съответно. И съответно дейности, които са по-подходящи или по-малко подходящи. Всеки ден сваляме. Луната е майката. Ние играем ролята на майката през цялото време. Аз само да кажа, че всъщност информация за всичките тези неща можете да намерите в сайта ни. Има раздел библиотека, която е доста богата. В нея има песни, има упражнения, има приказки, има раздел природен ритъм, където има за всички тези елементи, дни от седмицата и така нататък. Има раздел добродетели. Тоест, ако се разтърсите, може да си намерите много материал, който с тази цел е сложен там да бъде на разположение на всички по всяко време. Има една много популярна песен. Чували ли сте? Но. Точно така. Сега ще изпеем с други думички. Добродетел, добродетел, истина, истина, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. Ще изпеем още един път. Това е начин пак тези добродетели да влязат. Добродетел, истина, правда, любов, мъдрост, това са пете, и чистотата, която се явява условие за формиране на всички добродетели. Има и други. За всяка добродетел има специфични условия, специфични методи за развитието им. Изпяваме още един път, да ги запомните. Добродетел, добродетел, истина, истина, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. Станете и се обърнете така, че да имате повече място този път. Ще танцуваме. Може да си разпелите ръцете без да ударите другарчета. За нас добродетелта е основата, върху която се гради целият ни свят. И всичко друго зависи от нея. Без добродетел не е добре. И затова добродетел тропаме с крака, леко тропайте, като пеем добродетел. Истината е най-високото, до което можем да стигнем. Крайната свобода. Тя е най-високо, затова дигаме ръцете горе и пляскаме. Правда от гледна точка на справедливост е всичко, което ни заобикаля и е проява на тази справедливост. Затова по-лесният вариант е ръцете в страни. Любов е свързана с сърцето и мъдростта с ума, който трябва да проявим. И чистотата, правим едно движение от устата навън, да изчистваме, да. И сега упражнение за координация, пеене, мислене и танцуване. Добродетел, добродетел, горе. Истина, истина, страни, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота, добродетел, добродетел, истина, истина, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. Запомнихте ли го? Почти, още веднъж, добре.
Има и по-сложен вариант. На правда много бързо се завъртвате. Да опитаме. Добродетел, добродетел, истина, истина. Въртим. Правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. Добродетел, добродетел, истина, истина. Въртим. Правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. Когато работим за сърцето, пеем по този начин едногласно. Когато искаме да работим за ума, ума е свързан с многогласното звучение. И сега тази песен е много подходяща да се изпее на няколко гласа. Сега вие пеете първи глас, вие пеете втори глас. Втори глас започва с малко закъснение. Ние почваме първи и си пеем до края. Добродетел, добродетел, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, правда, любов, добродетел, добродетел, истина, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. И сега на три гласа. Това в музиката се нарича канон. Една и съща мелодия, когато почва и с една и съща скорост се пее едни след други. Добродетел, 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 истина, и още един път. Истина, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, добродетел, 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 истина, чистина, правда, любов, мъдрост, правда, любов, мъдрост, чистота, чистота. И ако успяхте да чувате и другите, значи добре сме се. Този триъгълник, значи освен структурата на човека, какво е това човека, освен методите, с които е свързан, съответно имаме упражнения всякакви. Както казах, има упражнения, които са свързани с въздуха, дихателни упражнения. Има упражнения, които са свързани с водата. Има упражнения, които са свързани с камъни, с звезди, с храната. Храната също е много важна. Музикалните упражнения, според вас, музиката през кое действа най-силно? Сърцето. Има още едно приложение на тези три принципа, което е свързано с времето. Това са три периода. Първият период е периода на волята, от 0 до 7 годишна възраст. Тогава основно се развива волята. Вторият период е от 7 до 14, това е червеното. Периода на сърцето, в който се развива емоционалността му основно. И третия период е период на ума. Не, че другите неща не се развиват в тези периоди и не, че не трябва да го учим да мисли в първия период, нито да чувства. Не. Но основната педагогическо, възпитателно или каквото и да е въздействие е добре да минава през волята. Защото в първата си 0 до 7 годишна възраст то развива тялото си най-много. И сега има един принцип. Първо се развива предметното мислене. Не мога да ги стегна достатъчно. След това образното мислене и чак след това идва абстрактно-логическото мислене. Наблюдавам, че много силно се залита в интелектуализация, още от ранна детска възраст, което според нас не е най-доброто от гледна точка, дори физиологически. Снежи обича една книга "Защо спим?" Изследвания, свързани с съня и с развитието на мозъка. Последно се развиват центровете, които са в предната част на черепа, които са свързани с наблюдателност, аналитичност. А когато почнем да ги
разходваме и да ги развиваме в неподходящо време, в първия период примерно, изчерпваме силите на едни центрове, които ще трябват в последствие. И не развиваме други, които пък трябва в момента да се развият. Защото децата, ако не развият сетивността си в този период, губят. Ума им в момента се развива през тялото, през тяхното докосване, през тяхното помирисване, скачане, катерене, всичко, което могат да направят. Финната моторика за това също е важна. Тя има отношение както към мисленето, така и към говоренето. И тези три периода е добре да ги познаваме. И затова в първия период волята, тялото, движенията са много важни. Втория период е периода на сърцето, това е тинейджърството. Тук децата са изключително емоционални, те развиват емоциите си. Основно. Не, че не трябва да мислят, както и не означава, че не трябва да действат. И да се движат. Да спортуват, да се движат. Не, това трябва да продължи, но това създава добра основа да се научат да мислят след това. Когато е третия период и когато трябва да се развива тяхната умствена дейност. Да им се даде простор и широта. Да могат да бъдат самостоятелни и разумни. И ето това многогласното пеене, което направихме накрая, е подходящо за развитие на разумността. И нещо, което примерно не сме го забелязвали, в България е много изоставено, изключая хорове, които пеят деца, но в училище многогласното пеене почти отсъства. От гледна точка на слънчевата педагогика, значи когато имаме музика, ние развиваме индивидуалното в децата много силно, но трудно и много малко работим за развитие на колективно. Чисто от гледна точка на часовете по музика говоря. Тези три периода се повтарят след това на всеки 7 години. И сега всеки може да сметне той в какъв период е. И съответно, след като сметне в какъв период е, я сметнете набързо. Всички са на 28, значи... Искам да притесня някои родители. Знаете ли кое казва учителя Петър Дънов, че е подходящо за развитието на добродетели? Страданията. Не казвам, че трябва да карате децата си да страдат, но трябва да им създаваме трудности. Живот без трудности не носи удовлетворение, не носи растеж, не принася плодове. И храната, и майката са условия, които са важни за развитието на добродетелите. Общи. Има си и специфични, нали? Но трудностите са много важни, защото те изграждат. И затова не лишавайте децата си от трудности. Сега ще ви дам думата за въпроси. В случай на домашно обучение или кооператив, ако няма учител, нали, като фигура, променя ли се нещо? В смисъл, или трябва ли нещо да се... Как да кажа? Да, какво трябва да се... Как да запълним тая липса от фигура на учител? Ами, има неща, които са по-добри, неща, които са по-малко добри. Обаче, в крайна сметка, ние живеем в определени условия, които не можем да ги променим. И сега, има ли семейства, в които липсва родител? Да. Може ли единия родител сам да гледа детето си? Може. Да. И се налага и се случва. По-добре ли е да бъдат и двамата? Да, категорично е по-добре. Да. След като го няма, другия се справя с двете функции, с двете задачи. Да. Когато поради някаква причина нямате учител, нямате какво да направите, освен някой да поеме чисто оперативно тая функция. От друга гледна точка е добре да има учител, който да е различен от родителя, защото този триъгълник действа и там. Това е родителя, който дава и двамата родители, който дава женския принцип, учителя дава мъжкия принцип и детето е, нали, ученика. Майка, баща, дете. Това е семейния модел. Когато го отнесем в училище, става родители, учители, деца. И е добре по този начин, нали, ако мислим. Но когато нямаме възможност, правим това, което е възможно. Има разлика в разбирането, подхода и образа, който е на учителя и на родителя. И като функция е добре, за мен е добре да си бъде точно така. Но когато го няма, по-добре да учат децата, отколкото да не учат. Да, така. Нали? Питайте. Ето тук. Мерси. Много ми хареса цялата концепция за добродетелите. И
нали, човек се старае да вкара за своите деца и за своите ученици най-добрите добродетели, нали, да ги възпита, да ги направи хора и така нататък. Но за жалост живеем в общество и то в доста един, как кажа, неприятен свят, в което тези добродетели изчезват на заден план. Влагат се едни доста негативни и съответно децата много лесно и бързо тръгват към тези негативните, лошия пример. Какво правим в тези ситуации? Какво казва вашата педагогика в тези ситуации? Как реагира един учител и родител да им постави, заложи тези добродетели, те да са отгоре върху тези негативни? Сега да поработим с вас. Има неща, които държим в съзнанието си. И това, което е вътре в нас, това е основно. С това съгласни ли сте? Да. Добре. Значи в какъв свят живеем, казвате? Доста негативен. Тя казва, че живеем в доста негативен свят. Аз смятам, че живеем в прекрасен свят. Какво е във вас? Значи, това е първото нещо, което човек трябва да почне да трансформира в себе си. Това не означава, че всичко, което виждам навънка ми харесва или съм съгласен. О, не съм. Даже съм се бунтувал много. Тоест, заемал съм социална, гражданска и всякаква там позиция си. Това е едно. Но вътре в нас е важно да имаме живота подхранващо и поддържащо мнение, позиция за нас самите, защото това е съхраняващо. И това ражда живота, а не другото. Другото е сянка. И така пълним себе си първо с сенки, т.е. негативни емоции, от които после трябва да се чистим. И когато сенките станат много вътре в нас, то почва да избива в отношението ни към децата, към близки. Така че първото е да почистим себе си. Тоест, ние живеем в прекрасен свят. Като можем да назовем това като негативни прояви. Да, трябва да сме абсолютно честни, безпристрастни и наясно. Не просто, всичко е прекрасно, моето ангелче, да, не. Защото ангелчето, ако през цялото време пък към детето подхождаме така, каквото и да прави то, възпитаваме в него други неща, които са после трябва да се трансформират. Това е първото. Второто, от тук нататък вече почваме да работим с това, което е в нас и това, което може да дадем на детето. И съответно, задайте пак въпроса. Как да сложим позитивните, хубавите качества и добродетели и децата да избират тях пред лошите примери? Всичко, което е около нас, са условия. Затова няма добри и лоши условия. Условията формират т.е. дават възможност на едни качества да се развиват за сметка на други. И когато аз имам трудности с едно, второ, трето, значи това са ми условия. Децата в определена възраст, защото има значение, нали, в кой период са децата, имат различни нужди и различни потребности. В момента имаме дете, което е на 4 години и играе много силно на негативни герои. С мечовете ще режи, през цялото време е лошия и ходи да го доказва. Ето, това влиза ли в категорията? Родителите му не са такива. Родителите му са много възпитани, добри хора. С идейни. Това обаче, ако влезем навътре, кое мотивира този тип поведение? То не е това. Има разлика между това, което проявява детето и това, което е отвътре. Отвътре всъщност то е много нежно и много наранимо. И в момента се опитва да се свържи с силата в себе си. Тоест да намери през някакъв начин, защото за него света е плашещо място. И то трябва да вземе от тези игри, в които влиза, сила, за да може след това спокойно да влиза в различни ситуации. Както и не всеки шамар е агресивно поведение. Но има значение коя възраст, нали? Защото в тинейджърството е по друг начин. Втория възрастов период. Първо, освен това, което държим в себе си, второто е какво държим за детето в себе си. Защото то се излъчва от нас. Ако аз през цялото време го критикувам, че не е достатъчно добро, че проявява негативни качества, да, то е потопено в тая среда. Но аз трябва да държа в съзнанието си образа, че то е прекрасно. Всичко добро, чисто, любвеобилно, умно, каквото можем да изброим. Това, което проявява, е моментно състояние. Тоест, детето е принца в замъка, но понякога принца спи, както има облаци и замъгляват слънцето. То винаги е там и в момента е там. Нищо, че не го виждам. Виждам облаците. Да, това са облаци, но принца спи в момента и се проявяват слугите. Нали,
котката като спи, мишките лудуват. Тоест висшето в детето в даден момент не може да се прояви. И от тук нататък идват какви са условията, които можем и методите да използваме, за да прояви детето неща, които ние смятаме за по-ценни. Значи първо чистим себе си, после чистим разбирането си, мисълта си за детето и след това търсим условията. Какво му липсва на едно такова дете, хайде да разсъждаваме. Някаква възраст. Изберете. Моите са точно тази емоционалната. 10. 10 годишно дете, което се впечатлява от негативните примери, да, и по-лесно се свързва, по-лесно проявява тях. Какво му липсва? Сега не говорим за вашето, конкретно говорим като принцип. Искам да мислим просто в тази посока. Какво? Увереност, сила, смелост. Какво казах? Добри примери. Да, сега добрите примери са ограничени, може би, от това къде е, с кого е. Нали, ако в училище има 2 добри деца и 20 палави, примерите са несъотносими. Но тях не можем да променим, освен ако не му променим средата. Записваме го в друго училище. Примерно, това е промяна на среда. Отиваме да живеем на село, промяна на среда. Нали, това е средата, по този начин можем да я променим. Другото е бавно, дълго и напоително ходим да говорим с всички деца. Шегувам се, не го приемайте. Та казахме сила, увереност, смелост. Принадлежност и любов. С кое от тия ще бъдат свързани? Силата с кое е свързана? С волята. Смелост, тя идва от сърцето. Увереност зависи, ако го търси само в ума си, ще страдат другите 2. Но той идва на тази възраст също, увереността е със сърцето. Как преживява среща. Ако е много интелектуално и интелигентно, т.е. разумно надскочило възрастта си, може да има увереност на база ум. Имаме и такива примери, но увереността обикновено идва в тази възраст от друго. Така че можем да търсим по този начин да подхранваме тези качества. Изброихме няколко, нали? Във всяко конкретно дете трябва всеки конкретен случай да видим точно какво. Но това, че в този момент трябва да ще кажа нещо, което на мен ми е лесно да го кажа, на вас ще ви е трудно да го преживеете, ама с възрастта се променя гледната точка. Това, че в момента детето проявява нещо, не означава, че то е такова и че след 20 години то ще показва пак същите неща. Някои от нещата се проявяват в тази възраст и добре да се проявят в тази възраст, колкото по-късно. Аз затова казвам много често, че нашата работа е много благодарна, но ние не виждаме плодовете на труда си. Нали, ние сеем, други ще женат. Защото за мен възпитанието означава в момента това, което посеем, не аз да му видя плодовете, а когато то стане самостоятелно, разумно на 28, изборите, които ще прави, живота, който ще има, да бъде повлиян малко повече от тези добри неща. И дори детето да има много негативни прояви, ама истински, и да се отклонило от добрия път, родителят е длъжен да държи в съзнанието си другото. Защото има примери, когато много пропаднали младежи след това стават много стойностни граждани. Благодарение на майките. Не само, но майките да. Аз казах, майката е от първите условия за всички видове добродетели. Така че по-скоро да подкрепяме силните му страни и това, което му липсва по някакъв начин. И второто е да претълкуваме поведението му. Защото може би има някакъв дефицит дори. Нещо да му липсва. Такъв смисъл като вътрешно усещане. Тоест, ако едно дете е много палаво, да не повтаряме нон-стоп, това е много палаво. Да, това подкрепяме, да. Те се държат по различен начин на различно място. Ние сме имали случаи, в които родители ми вика: ох, то е ужасно, просто след вас успяваме да се справим с него, а ние не сме наблюдавали нищо подобно при нас в рамките на седмици и месеци. Тоест програмата е различна за вкъщи и за в училище и съответно на друго място, кой на тренировки или нещо такова. Да, децата. Ето това е средата, която изграждаме. Ние сме един тип среда, като учители. И създаваме един тип условия. При родителите е друг. И децата се държат по различен начин, показват различни части. И затова е добре, за да видим цялостно детето, да имаме информация, защото промяната на поведението на децата, примерно е свързано с нещо, което се случва в къщи. И в един момент едно дете е показвало някакъв тип поведение, идва на другия ден и е променено.
Ама много променено. Значи нещо се случва. И тогава търсим, защото ние също се опитваме да подпомогнем, независимо, че може би проблема е на друго място. Имахме такъв случай, аз много често го давам като пример, дете почна да плаче. 2 седмици плаче. Дете, което се чувства иначе щастливо, няма проблем нито при нас. Питам родителите, не всичко е наред, нали? И след 2 седмици бабата си спомни, почне да се напишва. 4,5, което не е типично. И след 2 седмици бабата си спомни, то кучето му умря. И когато го изговориха, нали, всичко изчезна. Ама това е част от семейството, от семейната среда. Детето е емоционално, то се свързало. Нали, понякога не отчитаме някои неща, пък на други отдаваме прекалено голяма стойност. Но да, важно е какво държим в съзнанието си. И още нещо за добрите примери, там каза някой. Не е случайно словосъчетанието семейни ценности. В много голяма степен зависи какво се говори и се прави най-вече в семейството. Аз имам наблюдение върху семейства с вече поотраснали деца, от 5-ти клас нагоре до гимназия. Те виждат всичко негативно, което е около тях. Няма как да не се сблъскат в училище, на улицата, вече са самостоятелни хора. Тоест, ако в семейството са свикнали да разговарят с детето си и то е свикнало да разговаря с тях, и съответно всяко едно такова нещо може да се отработи. Защото добрите примери около нас всъщност са много, просто на тях не се обръща внимание. Нали? Ако седнем да гледаме новини, по едно време имаше една рубрика "Добрия пример", която, да кажем, беше 1 минута, пък новините са 30 минути. Останалите 29 минути са все с някакви неприятни неща, които са се случили. Но всъщност, да, ужасно е мръсно, много хора си хвърлят боклуците навън. Да, говорим за това. Има такива хора. Ние го събираме, излизаме, отиваме в планината, вземаме си турбичката и по пътя си събираме каквото можем. Правим това, което можем около нас. Защото всеки може да направи само това, което той може да направи. Не може да промени останалите. Така че добрия пример от тая гледна точка, той си остава да работи в детето. Да, то най-вероятно ще пропсува в някакъв момент, може да пропуши в някакъв момент. Обаче, ако има здрава семейна среда и с него се говори, в крайна сметка това ще натежи. И много често пък това, всъщност по-рядко се случва, но е много ефективно, ако има учител, който може да комуникира с него по подходящия начин, защото учителят е авторитет. Един учител може да обърне едно дете, без значение докъде е стигнало то в негативна посока. Ако може да усети, че има един човек извън семейството, който вярва в него и вижда в него доброто, то подсъзнателно дори ще започне да се стреми да проявява повече от тая си добра страна заради този човек, който е авторитет за него. Да. И съответно, да, може да стигне на друго място. Ако корените са здрави, растението е здраво. Родителите са корените за детето. То оттам се учи, оттам тегли сокове и то е тяхно продължение. Ако корените са здрави, ако родителите са си здрави на мястото, детето ще бъде по-добре захранено. И тогава естествено се предават и ценности и естествено се развиват. Само че не винаги е така, затова има други условия и се развиват други качества. И сега искам да изпеем песничките за спомен, за вас спомен, ще направим упражненията и ще изпеем песничката за фермата. С движение.
Добре, упражнението с пръстите. Дясната ръка. Палеца настрани, прибирам. Извинявайте, малкия пръст настрани, прибирам. Палеца настрани, прибирам. Показалеца, прибирам. Палеца докосва малкия пръст и го погалва надолу, нагоре, пак надолу, нагоре към показалеца, надолу. Отиваме към средния, нагоре към върха, надолу към основата, отиваме сега към показалеца, нагоре, надолу, нагоре, спускам, нагоре вдигам, настрани и спускам до крака. Слушам. Слушам, шам, шам, слушам, шам, шам, слушам, движението с дихателното упражнение с ръцете. Поемам въздух, задържам и издишам. Айде още веднъж. Поемам. И трети път. Слънцето разкрива, любовта разкрива слънцето в нас. Имаме песен. Текстът е нов, той е плод на съвместната ни творчество. В началото върви мелодията, както си я знаете, само че с други думички. Тоест, променяме една съществуваща форма. Облагородяваме я, влагаме ново съдържание. Зеленчуци всеки да съди, за да хапваме през всички дни. Да растем разумни и добри, трудности да победим. А сега новото е: почвата си ни ще подобрим и живота и ще обновим. После трябва да я напоим и с любов да я заредим. Зеленчуци всеки да съди, за да хапваме през всички дни. Да растем разумни и добри, трудности да победим. В лехички ще ги подредим и пространството ще осветим. Здравето им, за да съхраним, с приятели ще обградим. Зеленчуци всеки да съди, за да хапваме през всички дни. Да растем разумни и добри, трудности да победим. Слънчеви лъчи ще долетят, нови сили в тях ще възгорят. За реколтата да благодарим и с другари да я споделим. Зеленчуци всеки да съди, за да хапваме през всички дни. Да растем разумни и добри, трудности да победим. Благодаря за участието ви, за присъствието, за усмивките, това, което си взехте. Имаме сайт, както разбрахте, може да търсите, да използвате всичко, което е в него. sladkomedeno.bg. Песните ги има, да, и в YouTube, и в Spotify, и на сайта. Има и някои дискове, които все още има. И така. Благодаря ми.